Медитация. Потокът на благодарността. Намери спокойно място. Седни удобно. Нека гърбът да е изправен, но тялото да е спокойно. Постави ръцете върху краката си с дланите нагоре. Затвори очи. Поеми бавно и дълбоко въздух. И издишай. Още веднъж. Вдишай спокойствие и издишай напрежение. Позволи на тялото си да се отпусне. Почувствай краката си. Представи си, че от стъпалата ти започват да се спускат корени. Точно като корените на силно и стабилно дърво. Тези корени се спускат надолу, дълбоко в земята. Преминават през почвата и достигат до самото сърце на земята. Там има силна, топла, жива енергия. Енергията на живота. Енергията на стабилността. Енергията на изобилието. Почувствай как чрез тези корени, тази енергия започва бавно да се издига нагоре. Тя влиза през стъпалата ти, изпълва краката ти и преминава нагоре към коленете, бедрата, продължава към корема, гърдите, раменете, усети я в ръцете си, врата, главата. Цялото ти тяло се изпълва със спокойна, стабилна земна енергия. Ти си стабилен, стабилна. Ти си свързан с земята. Сега насочи вниманието си нагоре. Представи си и ярка, чиста светлина над теб. Небесна светлина. Светлина на любовта. Светлина на изобилието. Тази светлина бавно започва да се спуска надолу. Тя докосва главата ти и започва да преминава през цялото ти тяло. През ума и усети как всяка мисъл, която те е тревожила, се освобождава. Изчиства всяко напрежение. През сърцето ти и отваря пространство за благодарността. Преминава през корема, през краката и стига до самата земя. Сега си представи как тези две енергии се срещат в сърцето ти. Енергията на земята и енергията на небето. И в сърцето ти започва да се ражда нещо много красиво. Топлина, мекота, благодарност,
Постави ръка върху сърцето си и тихо в себе си кажи: благодаря за живота. Почувствай как тази благодарност започва да се разлива в цялото ти тяло, като светлина, като топлина, като мек поток. С всяко вдишване благодарността става все по-голяма. С всяко издишване тя се разлива още повече. Почувствай как сърцето ти се отваря. И когато сърцето е отворено, животът тече по-леко, по-щедро, по-изобилно. Сега тихо в себе си кажи: сърцето ми е отворено за благодарност. Сърцето ми е отворено за живота. Сърцето ми е отворено за изобилието. Остани за няколко секунди в това усещане. Тишина, спокойствие, благодарност. Поеми бавно и дълбоко въздух. И издишай. Когато си готов, готова, бавно отвори очи. С теб беше Боряна Сталинова Борисова. А сега се наслаждавай на силата на твоята вътрешна благодарност.